Сега към Георги Манев, живот в ужас от мъж, който тормози жители на цяло село. С тази тема продължаваме. Става дума за мъж с психични проблеми, който тормози физически и психически съседи. За съжаление, в случая, който разказваме сега, има дори и смъртен случай преди години. Мъжът, който в момента е в психиатрия, обаче, вероятно скоро ще бъде освободен от там, което хвърля в ужас и в паника хората, които се оплакват от неговото поведение. И да, още по темата сега от Георги Манев. Жоро, добро утро! Здравейте от казанлъшкото село Копринка, където се намираме. И да, маркираме един много сериозен проблем, не само за това населено място, оказа се и за цялата страна. Подобен случай, в който психично болен, който по една или друга причина не взимаше лекарствата си, уби своята майка преди години в Казанлък. Такъв е случаят и с човека, който в момента сега се намира в психиатрия. Преди няколко години той е убил собствената си майка. Хората тук обаче са в огромен ужас и безсилни най-вече от липсата на възможност да се справят с този проблем. Но нека да отидем и към случая. Това е Хикмет. Вие сте пострадал буквално. Разкажете ни какво се случва и на какво дължи ужаса, който изпитвате. Сутринта в 5:30 моята врата, където живея в Копринка, се блъска много силно. Ставам, отключвам вратата и получавам удар тук в лицето, в зъбите. Ако не бях се фанал за дръжката на вратата, аз може би щях да падна и този, който влезе в къщата ми психично болен, можеше да ме убие. Аз от оплаха почвам да се защитавам. И се случва една ситуация, която... И след това се получава така, че невинният става виновен, а виновният става невинен, където... Ето, това е... Кога става този инцидент? Това става, мисля, че на... На 9.06. Да. Чупен е пръста на крака. Чупен ми е пръста на големия пръст. Все още не мога да варя. Също ще ми падне нокета. Така. След това ви сте бил задържан дори, пуснат сте, но какво усещането ви да за този случай? Този случай аз психически бях много потресен, много се страхувах, че този човек след като ме убие, може би да влезе в къща ми, да убие също съпругата ми и внучите, които бяха в моята къща. Ако аз не бях се защитил, това нещо 100% ще да се случи. Така, но хората очевидно с такива проблеми, законът по някакъв начин ги пази. Емел, вие така сте в истински ужас, казахте, че ходите и с нож в себе си, това обаче така кара ли ви се чувствате защитена? След около 20-30 дни така очаквате този човек отново да бъде пуснат от психиатрията? Да, в смисъл аз очаквам пак да излезне, да дойде в къщи, не е влизал само в нас. Мисъл на същата сутрин беше влезнал и в други хора. Като цяло се притеснявам за живота си, защото никакви мерки не могат да се предприемат. Подавал съм жалби, изкарвал ми е нож 2016 година, заплашвал ме смисъл с убийство. Причина според вас има ли някаква? Причина според мен няма никаква, абсолютно никаква. Не мога да се обясня. Много е трудна реакцията в тези случаи. И въобще много е трудна и намесата. Кметът Кенан Саид на Копринка също е в безизходица. Така, господин кмета, докато бяхме тук, вие получихте и обаждане от хора, които разбраха, че ще се включваме. Съобщиха ви, че в техния двор ви е влязал. Какво може да се направи в този случай? Знаем, че трябва да се подаде сигнал, трябва да има жалби. Да, всичко това го има. Доброто първо на вас и на всички зрители на Нова телевизия. Значи, наистина проблема е доста голям и трябва да се вземат някакви крайни мерки, защото този господин психично болен се разкарва из селото и се разкарва безнаказан. Той остава без хапчета, без лекарства. Той няма, имаше тук къща, продаде си къщата. Той просто няма работа в населеното място. Има много самотни жени, които се притесняват наистина от неговото присъствие, като го пуснат още... Преди 7 месеца мисля, че го пуснаха. Още при неговото пускане, тук стана някакъв хаос. Вземаха да идват при мен, да се оплакват. Какво ще правим с този господин? В крайна сметка той се припокри за един месец. Може би имаше някакви пари от някъде. Имаше лекарства. Но като спре да взима лекарства, той почва да става агресивен и опасен за обществото.
това е и основният проблем, който по някакъв начин трябва да се контролира, но това не е нито работа, нито възможност на кмета, а хората продължават да живеят в ужас, както виждате дори при самоотбрана. Един от пострадалите е бил арестуван, но така или иначе хората нямат решение на проблема. След дни този човек ще бъде пуснат. Държавата по някакъв начин трябва да вземе решение за тези случаи и да бъде усилена полицейската охрана. Тя трябва буквално да следи този човек на всяка крачка. Както разбрахте, той вече няма и собственост тук, но няма и къде да се върне. Очакват го тук с свити сърца хората, както потърпевшите, така и кметът на населеното място. Жоро, благодаря ти. Призив към институциите. Вижте какво се случва в Копринка. Това са доказани случаи на агресия и назад във времето. И сега от юни месец, от началото на юни са последните случаи. Този човек няма близки, няма кой да контролира дори дали си е взел лекарствата тази сутрин. Благодаря на Георги Манев. Ще отидем